Чакай, от начало. Здравейте, аз съм Алекс и това е моят пакет с желирани бомбони. Купих го от Lidl. А сега ще ви покажа какви желирани бомбони има. Има червейчета, нями, мечета, малинки, също така и Кока-кола. Не се очуда вътре в хладилника една от бирите е тъмна. Има поне 4, по 4 пакетчета от всичко. Има и такива, има и хамбургерчета. Чакайте, извинете, да намеря едното хамбургерче. Пази се ме, бе. Ето, има и такива, по 3 хамбургерчета. Аз изядох 2. И това беше от мен. Чао! Дано сте харесали клипа ми, защото аз не съм много добър в тези клипчета.